върнем на Нинджаго неговия предмодернистичен облик. Явно целта му е Сайръсборг. Но какво искат те от мен? Спорт часовникът на Сайръсборг. Но без Сайръсборг. О, не! Зейн! Ву. Кол. Лойд. Джей. Зейн. Ния Кай. Нинджаго. Майсторите на спинджици. Епизод 67. Време на предатели. Съжалявам, приятели. Нищо. Лошо. Бях сигурен, че ако сложим шлемовете, ще можем да разберем кои бяха онези змийски самураи. Аз също. Джей, сигурен ли си, че шлемът не прави нищо? Освен, че с него изглеждам готин. Какво? Аз разбирам от аксесуари. Нещо в това обаче ми изглежда познато, но не мога да го определя. Може би Сенсейво знае. Сенсейво, този шлем тук. Имам чувството, че сме го виждали и преди. Можете ли да ни кажете нещо? Любопитно. Времето. Времето? Времето не чака. Времето не чака? Времето не чака никого. Учителю? Някой да не спомена обяд. Не, учителю. Никой не е споменавал обяд. Тогава защо ме събудихте? Той не е на себе си. Очевидно, обядът е чак след още 3 часа. Това е направо супер. Мистериозни змийски самураи. Неща, нападащи нинджаго. Сайръсборг изчезна, а нашият екип намаля с един майстор и една нинджа. Трябва да върнем Зейн в съзнание. Той е последният, който е видял Сайръсборг. Да, само дето Сайръсборг е единственият, който има оборудването, което да го оправи. Може да рестартирам Зейн с компютъра в пещерата на Самурай Екс, но може и да имам нужда от помощ. Брой ме. Също и мен. Стана. Някой трябва да наглежда учителя Ву. Ще отида до музея и ще говоря с доктор Сондърс. Той е експерт по всичко за нинджаго. Може би ще знае какво се опитва да ни каже Ву. Добра идея. Вървете и добре проучете. Змийските войни се справиха добре, братко. Борг е заловен и първата стъпка от нашия план е изпълнена. Време е да започнем фаза 2. Но как? Фаза 2 изисква много повече змийски войни. Ще ги имаме скоро. Още много растат в блатото. Скоро те ще бъдат армия от 1000. Добре, но как ще успеем да контролираме армия от 1000? Разполагах 40 години, за да измисля този план, братко. Мислиш ли, че не съм взел това предвид? Мога ли да ти представя командир Ракмук, командир Блънк и командир Макия? Специално селектирани сред генетично най-развитите змии. Техният висш интелект им позволява да комуникират телепатично с змийските войни и ги контролират като общ кошерен разум. Добре си обмислил всичко. Така е. Обучил съм ги да мислят стратегически и всъщност те разработваха детайлите по фаза 2. С ваше позволение, сър, очертах нападение, при което... Ние очертахме. Специално селектирани? Те са бойци. От тях се очаква да имат известно количество агресия. Падат! Разбира се, аз ще обясня. Ние ще обясним. Достатъчно! Ще ми кажете плана или ще ви хапна и двамата за закуска и то в костите. Агресия. Добре, свързне към главния компютър. Сега стискайте палци. Хайде, Зейн. Не реагира. Чакайте, има нещо на видеоекрана. Това е доста изненадващо. Аз не очаквах да видя точно вас. Пропуснах ли нещо? В един момент Зейн говореше, после нищо. Добре, да опитаме отново, но по-бавно. О,
Ами ясно е, Зейн е бил нападнат от някакво странно, мистериозно мъгляво нещо. О, значи само трябва да арестуваме всички мъглявини в Нинджаго. Това не ни казва нищо. Може да успея да го забавя още. Изгубихме връзката. И Зейн! Благодаря, Мисако. Фокусиращия чай може да ми помогне да си прочистя ума. Може би и ти трябва да си пинеш малко. Какво? Изглеждаш малко умислен. Да. Просто мисля, че като тренировъчен майстор имам чувството, че трябва да направя нещо. Но какво точно? Истинският майстор трябва винаги... Да, учителю, винаги трябва да какво? И само тогава той ще бъде истински майстор. Съжалявам, аз не успях да разбера това. Аз казах, че истинският майстор трябва... Ехо! Доктор Сондърс! Трябва да е някъде тук. Той винаги е тук. На практика той самият си е експонат. Ако някой може да осветли произхода на този шлем, ще е той. Мамо, татко, ще ми се да можех да попитам вас. Всъщност, да ви попитам каквото и да е. Толкова време мина. Кай, кажи здравей на сестра си Нина. Здравей! Да знаете, че ни липсвате много. Отлично. Можете да нападнете, когато сте готови. Моите стражи казват, че си имаме посетител. Това е музей. Тук идват много посетители. Този обаче е нинджа. Нинджа ли? Трябва да разберем какво иска точно. О, чакай! На бас, че не си сложил камери, господин мразя всички технологии, въпреки че са готини. Аз имам нещо по-добро. Огнената нинджа. Сигурно се усъмнил в нас. По-опасен е, отколкото си мислех. Ще го неутрализирам, преди да е разкрил плановете. Не, това ще привлече прекалено внимание към всичко. Затова аз ще се погрижа. Това не променя нищо. Започнете фаза 2. Надграждане е завършено. Кажете здравей на супербавния кадър. Кроникс! Мислех, че с него всичко приключи още в манастира. Така беше! Очевидно не. И вижте, у него все още е острието на времето. Ето защо Зейн не го е видял да идва, а Кроник се е прескочил във времето като мъгла. Но чакайте, Сайрас Бот каза, че е видял някого да се приближава. Но кой? Това е доктор Сондърс. Почакайте. Това означава, че той и Акроникс всъщност действат заедно и че е свързан с онези хлъскави самураи също. О, винаги съм знаел, че има нещо лукаво от този тип. Не, нямаше. Доктор Сондърс винаги е бил много мил старец. Помните ли ученическите ни екскурзии до музея? Именно! И само колко беше скучно! Аз ги харесвах. Главното е, че той вече е истинска змия. А Кай тръгна право към гнездото на змиите. Доктор Сондърс! Същият от плът и кръв. Да не би да очакваше някой друг доктор? Не, просто ме стреснахте. Но аз търсех вас всъщност. О, така ли? Това познато ли ви е? Малко ми напомня самурайски боен шлем от периода след Змийските войни, но
вероятно е просто фалшификат. При това ефтиничък. Може би е костюм от нинджаго маскарад. Не мисля така. Взехме го от змийския самурайски войн, който победихме. Змийски войн ли? Всъщност, цял куп змии преплетени в едно. Те нападнаха Борг магазина. Даваха го по новините. Не гледате ли телевизия? Аз ненавиждам телевизията. Тя е зло. Ужасяващо приспособление. Аз искам да кажа интересно. Ако го оставиш тук при мен, мога да проуча неговия произход. Довиждане! Сенсей Ву винаги казва: никога не отлагай работата си от днес за утре. Затова бих искал да поогледам. Може да попадна на нещо полезно. Нали не е проблем? Естествено. Ние сме отворени за посетители 7 дни в седмицата. И докъсно в четвъртъците. Бързо! Трябва да стигнем при Кай преди онзи двуличник, доктор Сондърс. Ами, Зейн! Ще се оправи. Оставих го на възстановителен режим. Зейн! Зейн! Събуди се! Събуди се! О, стига! Съвземи се! Той има нужда от нас! Пресни от рафта. Ела, моя армия. Наша армия! Да се надяваме за ваше добро, че фаза втора ще е успешна. Или ще стане моя армия. Не, тя ще бъде наша! Да, вземете най-добрите. Най-опитните! И най-добрите занаятчи. Сенсей Ву ни е учил, че всеки проблем може да бъде решен. Нужни са само мисъл и време. Аз съм съвсем сигурен, че тук няма нищо интересно за теб. Не съм убеден. Тоест, ако този тип е свързан с змиите, с които се бихме? Малко вероятно. Съмнявам се, че ще откриеш нещо. Нашата колекция е съставена от безобидни артефакти. Може би. Но никога не се знае какво може да отвори вратата към някоя тайна информация. Пускам нещо. Както, нали знаете, в израза не можеш да видиш гората от дърветата. Каза, че ще се погрижиш за това. Има нещо точно пред очите ми. Точно това правя аз. Не, аз ще го направя. Сега наистина настоявам да се прибереш у дома. Вече мина часът за затваряне. Да, май сте прав. Трудно щеше да се получи така. Чакайте малко. Това е то! Шлемът! Той е точно като този, който са носили. Но чакайте! А Кроникс го няма, а Сенсей Ву каза, че Крукс е изгубен във времето за винаги. Това означава, че Крукс трябва да е тук някъде. Не бъди смешен, казах ти, те са просто един миг. Ама какво? Доктор Сондърс? О, вие сте Крукс, което означава, че Сенсей Ву явно е грешал. Не сте изгубен във времето. Не, това определено е... Вярно. Аз се криех тук точно под носа му от десетилетия. Знаех си, че съм виждал този шлем преди. Браво на теб. Каква умна малка нинджа. Приятели, вижте кой се върна. Сега пък какво искат? Ами, или отвличат още хора, или организират някакъв парад. О, аз обичам парадите. Ти продължавай към музея, ние ще се занимаем с тези момчета. Нинджи на бой! Нинджа на бой! Почти бях забравил, че Ву ви е научил на спинчицу. Да, но аз измислих ето това напълно сам. Трябваше да приключа с тях, когато можех. Сайрас Борг,
Значи ти си го отвлякал. Аз предпочитам термина спечелих. Значи ти си нападнал и Зей също. За теб нищо не остава незабелязано. Днес е твоят ден. Жалко, че е и последният ти. Ти и аз имаме почти изравнени сили. Но да видим как ще се справиш срещу двете стрелки на времето. Братко! Братко? Хайде де! Май на някой тук му се играе. Ще ми се и останалите от екипа да бяха тук. И кажи здравей на най-новите членове. Левия и десния. Опа. Ако не внимавам повече, мога да поваля и нас самите. Леви, десни, приятно ми е да се запознаем. Освен това, внимавайте повече! Добре, добре. Кол, сериозно! Внимавай къде хвърляш тези неща! Извън моя контрол е! Напротив, твоя е! Все още се опитвам да свикна с тях. Добре, а какво ще кажеш да свикваш с тях в тяхната посока? Джей! Умници! Да не би да забравите своята мисия. Трябват ни хората. Забравете за боя с нинджите. Но, командир Макия, те са воини. Тяхната работа е да се бият. Именно заради това ни трябват хората. Много неща са нужни за фаза втора. Канализацията. Сега! Бързо, Джей! Излез оттам! Само не ме наранявай! Хей! Какво? Къде са отишли? Змии. Защо ли не съм изненадана? Добре, това ме изненада. Стой там! И без повече изненади! Само това ли можеш? Родителите ти биха били много разочаровани. Повече не споменавай родителите ми! Бу може и да е бил добър учител, но не е тук да ти помогне сега. Не споменавай и Ву също! О, нинджа, каква незаслужена лоялност. Родителите ми са помогнали на Ву и Гармадон да те победят веднъж, а аз ще го направя отново. Така ли си мислиш? Знам това със сигурност. Майстор Ву ми го каза. Но ти не си бил там, млади нинджа. Аз бях, твоите родители бяха. И Ву! Той ти е казал една лъжа. Родителите ти не бяха тези, за които ги мислиш. Те не се биха срещу нас, те се биха с нас. Какво? Не може да бъде! Те са били герои! Вярно, те бяха герои, но герои на наша страна. Не ти вярвам изобщо! Сенсейво не би ни излъгал! Явно разбираш защо не е искал да знаете истината. Вашите родители бяха предатели! Окей. Ти остави емоциите да вземат връх над теб, а истината боли, нали така? Не, колкото това ще заболи! Съжалявам, че закъснях. А Кроникс? А, да. Ти познаваш моя брат-близнак. Знаете ли за близнаци? Единият от вас е доста по-стар. Той е роден 3 минути по-рано. Времето не чака никого, млади нинджа. Но времето свършва. О, леле, каква бъркотия! Да си помисля,
Радвам се да те видя, Винаги сестричке. до теб, братко. Сега да дадем на тези двамата урок по братска борба. Те са добри. Смяна? Целият е твой. Ние сме по-добри, братко! Малко помощ и добре дошла, братко. Винаги до теб, сестричке. Винаги до теб. Явно, че ние се справяме по-добре. Острието на времето. Не му позволявай. До следващия път! Не, той не трябва да... Кой използва? Твърде късно. Няма ги вече. Както и Борг. Изчезнаха. Точно пред очите ни. Явно Акроникс и Крукс действат заедно с тези змийски самураи. Да, но защо отвличат всички строители от Нинджаго? Все още има много неща, които явно не знаем. Например, дали Крукс ме лъжеше? Или родителите ми наистина са предатели? Изглеждаш все едно си на друго място. И време. Какво има? Ами ако всичко, в което си вярвала, се окаже една лъжа, Какво? аз... Хей, той се включва! 4, 7, 2,